избяга, да, избяга, той е страхливец. Той затова и няма гласове. Искам и на вашата медия да кажа нещо, да му кажа на него. Цяла България да знае. Квотите в секционните избирателни комисии, ППДБ в Ойдорма, в колаборация, ги дадаха на дерибеите от Алианса. Христо Иванов, Кики Мики, Наско и там и цялата шарлатания, цитирам техния баща президента, са си направили схемата с дерибеите. Е така ни прави. А защо Бойко Рашков обиди протестиращи отвън? Само момент. Знам как ще се луди, господин Рашков? Вие не сте номер едно журналист в държавата, нито някъде други. Господин Рашков, давал ли ви 150 хиляди евро на месец? Ще отговориме, само чакваме ново. Протестиращи отвън, как като ще пиян, ще изпълни на две ръки сутринта, господин Рашков. Вярно ли е това нещо? Какво правите с врата? Какво правите, господин Рашков? Защо се държите по този начин? Никой не трябва да се позволява да се държи така с журналисти. Аз с вас как Фейков? Носика си днес. Изящество, действие. Защото... Аз ако имам хигиена общуване, няма съм нито един депутат да се здрави с мен. Що? Еми, защото хората казват, че всички сте кръци. Хората това казват. Агент, американското посолство, английското посолство, вие само се кланете. Това какво е? Добре, нали ви обясних, че правите внушение? Защо не мислите за България? Внушение? Как да не мислим за България? Защо винаги трябва американското посолство да ви каже нещо? Първото пленарно заседание на новия 51-и парламент започна в понеделник. Днес сме петък, но първото заседание все още не е завършило. Ще бъде ли избран председател на Народното събрание, ще разберем днес. Но денят започва с протест на ДПС Ново начало на хора от Гърмен, защото Кирил Петков каза, че там нямало 360 човека или 362, които са гласували, искал да ги види и те решиха да дойдат тук. Сега ще направим някои интервюта с тях и след това ще влезем в парламент. Питаме, защо сте тук? Имаше протест преди няколко дни, сега нов протест на ДПС? Да, в отклик на думите на господин Кирил Петков относно това, че при вашата колежка госпожа Соня Кортоклива, той е казал, искам да видя 360 човека от Гърмен. Наши колеги и жители от село Гърмен, от община Гърмен са дошли тук и ние в знак на съпричастност дойдохме, за да може заедно с тях да поканим господин Кирил Петков да дойде при нас, да се запознае, да види, че не сме фантоми, да види, че сме истински хора. Колко човека има тук? Над 400 човека има. И всички са от преобладаващи от община Гърмен. Дошли са тук, за да покажат на господин Кирил Петков, че милят за родината си. Дошли са тук да покажат, че нас ни е грижа за нашата родина и ние искаме да се развиваме и да инвестираме в нашата родина. Добре, благодаря. Да видим някой друг да хванем. Здравейте. Вие от община Гърмен ли сте? Здравейте. Не, аз съм от Софийската организация на младежи. Някои бързи думи да хванем някой от Гърмен после. Разбира се, какво иска да ви кажа? Защо сте на протест? Всички сме тук да покажем на Кирил Петков, защото нарече всички нас фантоми. Нека да дойде и да излезе, ако има смелостта да види дали всички ние сме фантоми и дали нашия глас има значение или не. Добре, благодаря ви. Здравейте, господине. Вие откъде сте? Аз съм от село Бабиек. Това е около Гърмен някъде ли? Мисля, че го знам. Оттам е. Да. Добре, вашата причина да се днес на протест? Причината да съм на протеста съм тук, за да се чуе моя глас, че съм гласувал и че е реален. Дошъл съм да подкрепя господин Пеевски и партията, която той води. Повярвах в него, че ще ни изравни с другите хора в България. Да не сме хора втори ръка. Затова сме тук. Добре, благодаря ви, да минем малко по-нататък, да не пречим на колегите от тук. И затова решихте да дойдете? Да. Господин Ревански, здравейте. Здравейте. И някои думи, протест след протест, защото се потъпкат вашите права, може би така го разбирам. Трябва да бъдем честни, това е отговор на един жалон, апел на проваления политик Кирил Петков, който каза на една ваша колежка, че иска да види 350 човека от село Гърмен, да го ограмотим. Той не е бил там, село Гърмен е община Гърмен, с населени места, в които живеят грамотни, родолюбиви български граждани. Е, тъй като той... човек от село Бабяк?
Да, от има и от Екруда, и от Гърмен, от Готче Делчев, Сатовча. Малко рано основно са от Гърмен, тъй като той иска да ни види наживо, кой е гласувал за ДПС и за господин Пеевски. Ние сме дошли тук на крака на един метър разстояние от него, той няма куража да излезе, да ни погледне в очите. Избяга като минава. Той избяга, да, избяга, той е страхливец. Той затова и няма гласове. Искам и на вашата медия да кажа нещо, да му кажа на него. Цяла България да знае. Квотите в секционните избирателни комисии, ППДБ в Ойдорма, в колаборация ги дадаха на дерибеите от Алианса. И затова те са си в коалиция, виждаме как се целуват, прегръщат в парламента. И това нас много ни огорчи също, тъй като същите тези хора ходихме преди 4 години на Росенец да защитаваме. Да ги защитаваме от тях, а всъщност те са имали голяма игра, която лъсна. Това нас дълбоко ни обижда. Искаме да дойде Кирил Петков да ни види очи в очи, да му кажем, че ние сме хора, български граждани, повтарям. Гласуваме господин Пеевски за ДПС и така ще бъде. А той това, че няма гласове, да го научим, че политика се прави очи в очи в хората. Докато бяга в страни, няма да има никога потреба. И ако разчита само на машини да прави ала-бала, няма да може да получи нищо. Не разбирам, че значи, е било сценарий това с лодката, с дебаркирането на Росен между Христо Иванов и Ахмед Доган. Абсолютно. Господин Хсин е областен лидер наш от много време. Винаги е ходил. Той е бил на площада тук преди 30 години, когато трябваше да връщат имената. И сега е тук. И вече от гледна точка от дистанция на времето може да направи много точен анализ. И наистина ни обижда това, че Христо Иванов, Кики Мики, Наско и там и цялата шарлатания, цитирам техния баща президента, са си направили схемата с дерибеите, да може да бъде вкарана държавата в перманентна политическа криза и виждате, че откакто ги имате на политическата сцена, държавата не върви напред. Добре, благодаря много. Вие да се представите тогава за нашите зрители, кажете малко повече подробности. Разбрахме тук и за сценария, че Христо Иванов, ППДБ си играят заедно с Ахмед Доган от известно време. Знаем за това, което беше случило в Росенец. Абсолютно. Той се видя, защото тази по-голямата част от тези хора също присъстваха на Росенец. И сега в момента с какви очи ние можем да ми обясним на тези хора, когато палачите с тях се прегръщат. Видяхте го в момента. Е така избяг... ни прави, е така ни прави Бойко Рашков, не го срам. Е така ни прави. Той в момента е на две ръки и гаранция. Да, вие пак меко сте минали, ме ми хвърля телефона. Вашето е с чадъра. С чадъра беше друг колега, ме ми хвърли телефона. Ме ми хвърли телефона, когато го питах. Вижте, не трябва да кажем на този палач, че ние на агресията винаги отговаряме с любов. Да. На камъните с цветя. И така печелим хората. И с техния камън. Следите камъни и као, ние градим мостове между хората. Това е ключа към нашия успех. Да ги научи малко на политика и на отношение, на човешко отношение. Много агресират тези хора, не знам защо, като им задам някой друг. Агресират, понеже те са много спокойни, когато имат лукс, пачки, кученца, митници, дамаджаната. На три ръки с 100 000 евро до него е много спокоен. И когато го изкарате извън на зоната на неговия комфорт, виждате как реагира. Не знам, господин Батин, защо не ме удари, когато го питах дали са платени тези хора, които са на протеста. Това не също е неудобен въпрос, но господин Батин не ме удари. Може желание ли са всички тези хора тук или има нападки, са платени за думите си по своя собствено желание? Господин Батин, ако говорите за Ерджан Батин, е убеден демократ. По-скоро той обича такива въпроси, тъй като не искаме най-неудобните въпроси. Човека не избяга. Ние няма от кого се притесняваме. Ние сме искрени хора, това, което говорим е на двама души, на трима, на петима и в центъра на София, за нас е без значение. Ние сме открити и това е ключ към успеха. Аз това съм казал на всички политици, че е по-добре да застанат, да отговорят на неудобния въпрос, много по-мъжки, а не да бягат, защото така прикрият някакъв страх. Да. Като го видите вие въпросния Кики, кажете Радослав Ревански ви кани на дебат на темата защо ДПС е ново начало, след Делян Пеевски има подкрепа и защо партията на пуделите няма. Да. Еми аз ще гледам ако мога да организирам по един или по друг начин, да. Дали наживо ще се видите или да го питам и него и така да го направим по някакъв начин. Използвам просто вашата трибуна. Да. Ясно, че няма да се бере. Ще бъде интересно, да. Да не види. Това е кмета на Рибново, между другото. Искате ли да кажете някога? Не, той ще е подсетим. Много хубав така жокер ми дават. Ние гласуваме и с бюлетини, и с машини. Въпросът ни беше, че ако няма машини,
и няма ала-бала с президента, Кирил Петков щеше ли да бъде на политическата сцена? И сега. И сега към момент, към следващия момент. И той сам се призна, че ако не е била тази ала-бала с президента. Да, той каза, ще ви дам кодовете тогава на Корнелия Нинова, спомням си. Леонид Свилевски излезе на трибуна, да, излезе на трибуната и той каза, вие ни подкрепете за тези концесии и ще ви дадем кодовете за машините. Но ние следим всичко зорко и наблюдаваме. Добре, благодаря. Кмета на Рибново, може ли някои думи? Да кажете, първо се представите за нашите зрители, които не ви познават. Здравейте, Мустафа Иса се казвам. От Рибново съм. И подсетих господин Ревански, кмета на Белица, точно за това, защото моето лични убеждение са, че тези хора, когато дойдоха от Канада и там, не знам, измислените, те ги вкараха в парламента с машините. И предполагам, че и днеска, ако ги няма тези машини, те няма да прекрачат прага на Народното събрание. Но това вие ще го проверите като медии, като Централна избирателна комисия, това е ваша работа. Но аз съм сигурен, че тези хора тук, ние като кметове, тези хора, когато са гласували, гласуват с бюлетина, това е реалният глас. Машината е нещо измислено, те сами си го казаха в парламента. Вие знам, много добре ги следите тези неща. Попитайте го лично, ако няма машини, той ще бъде ли тук? Добре. Защото не е само той, и други такива като него. Добре, някой друг да каже пожелание, някои думи или ние да търсим? Ами дай да минем назад, да видим някой друг. Видим какво пише тук, Киро, излез, ние не сме фантоми, гърмен е тук, вие от гърмен ли сте? Някои думи да кажеш, защо сте тук тогава? Да покажем, че не сме фантоми. Искате среща с Кирил Петков, предполага? Да, разбира се. А той подминал тук, вие го свиркахте и той... Не видях, накрая видях просто. Каза ли ви нещо или просто избяга? Не, избяга. Въобще не иска да дойде при нас. Не, имам някой друг да запишем, благодаря. Кой да запишем? Друг? Кой? Здравейте, някои думи, някои пожелания? За причината да сме протест? Причината сме, че от 5 години ние ходим вече по тротуари, по асфалти и така, виждаме едно ново начало, което трябва да го подкрепим. Това е. Да. Искате да кажете, че инфраструктурата в Гърмен се е подобрила? Естествено. Последните 5 години не само в Гърмен. В целия регион? Да. Добре, благодаря ви. Чухте мненията тук на хората от Гърмен и на Радослав Ревански, на други кметове. Той иска дебат с Кирил Петков. Ако мога да го организирам, ще бъда щастлив в нашия ефир да се случи това нещо. Знаете, че аз обичам такива дебати между Евелин Михайлов и между Симон Милко. Бях направил такъв дебат по телефона, беше малко дебат, а не на живо, а между Дарин, който беше от хората на Николай Марков, Дарин Георгиев, и между Красимира Катинчарова, която е човек на Евелин Михайлов. Там стана един много интересен дебат също така. И други дебати съм правил преди време, но тези дебати стават наистина интересни. Ако можем да сформираме нещо такова, мисля, че ще бъде забавно. Здравейте, приятели! Отново сме в парламента, където народните представители ще се опитат да изберат председател. Това момченце е страхливо, което е на пици, както се знае, с много неща. Може да поразпитате и хората около него, в какви състояния изпада. Това е медицински случай. Корашков обиди протестиращи от Гърмен, нарече ги луди. Здравейте, как сте? А защо Бой Корашков обиди протестиращи отвън? Само момент. Господин, как ще са луди, господин Рашков? Ще отговорите ли? Господин Петков, искат дебат с вас. Искат дебат с вас, Радослав Ревански. Ще направите ли такъв дебат? Страхувате ли се да направите дебат или ще излезете като мъж да направите? Изчакайте в момента. На колегите. Питат ви за машините. Ако няма машини, дали ще влезете в парламента? Стига с тези опорки, моля те. Вие сте номер едно журналист в държавата, нито някъде други да го обичате. Какъв сте? Имате колеги. Го държите, Кирил Петков. Казаха, че го държите за нещо. Да дадем и пред всички журналисти. Защо казвате на протестиращи, че са луди? Не, чакай, чакай. Никой не е казал. Вярно ли е, че Марин Димитров е давал 200 000 евро на месец? Не, Караков. 150 000 долара на месец. Изчакваме. Да, 150 000 долара на месец.
За контрабанда. Благодаря. Дайде да. Кажи. Да не чакаме тук, няма смисъл да чакаме. Марин Димитров давал ли ви по 150 хиляди долара на месец? Тук няма да чакаме. Марин Димитров давал ли ви по 150 хиляди долара? Няма смисъл да. Господин Рашко, давал ли ви 150 хиляди долара на месец? Ще отговорим, само чакваме нова. Сираш от това казва, че сте пиян, че ти спомена две ръки сутринта, господин Рашко. Вярно ли е това нещо? Вярно ли си спомена две ръки сутринта, господин Рашко? Давал ли ви 150 хиляди долара Марин Димитров на месец? Кажете, господин Рашко, давал ли ви 150 хиляди долара на месец Марин Димитров? Вярно ли е това нещо? Ще накажем всички. Петя Банкова го казва. Ти защо беше в ромската махала, Кириле? Филиповци, купувахте ли гласове? Искам да кажа. Господин Петков, купувахте ли гласове, Филипов? Човек, който е осъден за купуване на гласове, вие срещате с него. Сега. Оси. Условието. Какво правихте при Оси Ян Жорданов, племенник на Киро Японец? Той трябва да каже, ГЕРБ трябва да каже. Бойко Рашков бяга, защо си Рашков, защо бягате? Кажете, даде ли ви 150 хиляди долара Марин Димитров, дава ли 150 хиляди? Дава ли 150 хиляди? Какво правите с врата? Ево, ево! Какво правите, господин Рашков, защо сдържате по този начин? Как може така блъскате с вратата? Вземахте ли по 150 хиляди долара от Марин Димитров на месец, кажете? Даваше ли ви Марин Димитров по 150 хиляди долара на месец, кажете? Смее се. Виждате, приятели, как ме блъсна с вратата Бойко Рашков. Питал го за това, което е казала Петя Банкова от нейните признания, от нейните показания пред съда, че е вземал по 150 хиляди долара от Марин Димитров на месец. И той заради това нещо, което е показание на шефката на митниците, която е тяхно назначение, представяте ли си, той ме блъска с вратата тук. Представяте ли за какво нещо става въпрос? Тук хората долу на протеста казаха, че е пил една-две ръки преди да влезе в парламента. Той им каза, че са луди, направил ме такъв знак. И не знам, аз бих бил склонен да кажа, че наистина той е пил някои ръки, след като се държи по този начин. След като ми хвърли телефона, помните преди, обиждал ме, какво ли не, тук сега из вратата тръгна да ме блъска. Да го питаме сега. Господин Маринов, е сега вие като бивш вътрешен министър, ваш колега бивш вътрешен министър Бойко Рашков ме изблъска с вратата тук, защото го питах, вземал ли 150 хиляди долара месец. Марин Димитров, да. Е сега ме изблъска с вратата. Аз не знам. Супер агресивно. Никой не трябва да се позволява да се държи така с журналисти. И ние винаги сме спазвали тази етика. Удрял ли сте като вътрешен министър? Не, никога не знаеш и с теб. И с вас сме имали задали. Аз съм ви питал дали ще си подете оставката дори. Уважение към вашата работа, да. Това е недопустимо според мен, още повече такъв човек. Виждаме тук и Стефан Буржев, с който сме имали дори пререкания. Той ми беше казал такъв един ироничен коментар за ризата ми, но дали ще го вито, естествено, да. Завърнахте парламента, колко време ви нямаше? Около 2 години. Липсвах и то в те динамичните, бързи парламенти. Надяваме, че се накъсме, че има правителство сега. Ами, дай Боже, въпреки че събитията политическите не са много така ясни и гладки. Се надявам стъпка по стъпка да започне да се проявява малко смирение от всички политически сили и да се чуе гласа така на обществото, а хората искат да има някакъв ред, някаква работа на институциите, някакво движение по въпросите, които ги вълнуват. И надявам се така с първите стъпки в диалог между всички партии да намерим някакви практични и важни решения. Парламента си още не мога да започне работа. Председател явно скоро няма да изберем. Вие имате силна кандидатура в лицето на Наталия Киселова. Да, ами нескромно ще заявя, че доцент Киселова е изключително добре професионално подготвена, утвърден конституционалист и изключително така сериозно позната в обществото и сериозен авторитет, но за сега не намираме така подкрепата, която очакваме и която тя заслужава. Надявам се при по-нататъчните гласувания това да има по-добър развой. На сметка на това, вие когато бяхте депутат предния път, бяхте втора политическа сила, имахте мисля, че 80 депутата или доста депутати имахте, а сега сте
пети или се бъркам? Пета политическа сила сте, да. И по-трудно ще бъде избран, естествено, но би трябвало да е някой от първите, може би. Довинаги преди първия беше председател на Народното събрание. Има и някои изключения, като това в 2013-та и по принцип, нали, написано правило, че първия има това право, но виждате, че вече и първия не е така ясно утвърден и доминиращ и с тежест. И тогава, когато е имало тези прецеденти, първия да посочва председател на Народното събрание, тогава партийният модел беше с доста по-малко партии парламентарно представени. Сега цялата картина е различна. А добре, с някои думи, очаквате ли да има правителство, вие ще подкрепите ли от БСП? Ами, следим процесите. Ние търсим задължително да вкараме нашите теми по социалната политика, по образованието, медицината да не е търговия, АЕЦ Белене, зелената сделка да се преформатира тотално така, не както беше заложена, да е в полза на нашата икономика и нашите трудещи се миньори. Така че оставяме нашите теми, готови сме на диалог, но нещата са много сложни. Благодаря. И аз ви благодаря, господин Караклан. Господин Ганев, здравейте. Има ли някакъв шанс да избере председател тази година, примерно? Ими има, евроатлантиците събират ДПС-тата и заедно. Елате, спрете си, говорете двамата. Елате двамата си, поговорете малко пред моя ми. Аз с вас как е Пейков? Носика си днес. Изящество, действие. Председател, надяваме се. Седмица, другия месец, другата година? Нямам прогнози. Зависи. Те казаха, господин Биков каза, ние сме голямата партия, другите са средни и малки. ГЕРБ има отговорност. Като всеки спечели. Подкрепите ли при малко особено? Нека да дойдат да преговаряме. Те идват. Има вие, че стигнете ли им победата? Али така е нормално да се почне пред... Да не. Не знам, не съм чувал. Вече тя е толкова очевидна победата, че то няма... Това да се успорва. Давайте да говорим. Да. Ето, приятели, виждате Божидар Божанов. Рекордьорът по преференции, видях, че драго ме. Интересувате от моите преференции. Да, веднага сте ми заподнали, да видях ваши хора. Няма значение. 10 472 ли бях? Да. Наистина впечатляващо, нито Бойко Борисов, нито Кирил Петков, дори и Хазарта не е имал толкова предишни избори. Как се постигнати това нещо? С работа. И са в законодателната дейност, която правят. Това, което комуникирам с избирателите. Въпросът, че са работа, вие сте IT специалист, да не е с такъв тип работа малко. С някъде изхакване с машините, с нещо, не, алабала с машините, с президента. Нали? Имаш такъв запис, за това ви питам. То разговор сме говорили с вас, даже мисля, че алабала просто с машините в този запис няма. Аз не знам и господин Борисов продължава да го говори това. Пуснете си записа, има алабала с президента. Идвате на машините и ги давахте на Георги Свиленски, той каза от трибуна. Толкова дълго на машини нищо не значи. Технически това е нонсенс. И обяснете на нас, лейците и индианци като нас. Машината има изходен код, който описва как тя функционира. Като натиснеш тук, отчита това. Като натиснеш тук, отчита друго. Има вариант да бъде хакната една машина. Никакви кодове не могат да се раздават напред-назад и това да има каквото и да било отношение към, към това. Това сега едно някой да ви каже, дадаха ми чертежите на сградата. Винаги. Дадаха ми чертежите на сградата и аз сега мога да вляза да открадна нещо. Не работи така. Така че за машините оставяте на страна. Кирил Мирчев дори някакво от вас. Не знам от двамата кой е по-добрия IT специалист, не разбирам наистина. Да, аз обаче така си мисля, имам един въпрос. Да, вие познавате ли се с Пески? Виждам го за втори. Не, за трети път го видях всъщност. Защото го поздравихте дори. Да спазваме по-високи журналистически стандарти. Като видим, не, няма проблем се ръкостискам, обаче като видите някой, който е санкционирал, помогли. Видях, че вашата страница... Американците, 290 страница за него са написали. Видях, че вашата страница за колажи и какво беше там. Те направили някакъв колаж с мен. Е, не е. С вас се прави. Айде сега не е ваша страница. Не е. Сайта ново начало обаче на наши активисти. Да ви кажа честно, ето, което е истина, го казвам. Сайта ново начало, например, МВР го свали. И вие като журналист, например, като се здрависахте с Певски, можете да го питате. Вие обадихте ли се господин Певски на вътрешния министър да свали сайта ново начало и как един сатиричен сайт трябва да бъде свален? Вие кажете какво?
Не, не, после някой тръгва. Само предложение, защото очевидно се познавате, аз него не се познавам. Откъде се познавам? Ми не знам. С вас се познавам по-добре. Не, не, не е вярно. Аз съм говорил по телефона. С вас съм говорил. Поехте човека онзи ден на протеста. Добре, аз кажете ми кога не съм се здрависал, никога не съм се усмихвал. Не, само може да всеки път се здрави. Той ми подаде ръка и аз му приех нещо ненормално. Има ли в това нещо? Вие ще кажете, ами не, това си е, вие може да го считате за много нормално. Певски, не просто не го сравнявайте с мен. На Божидар Божанов по-рано споделя. Американското правителство и британското правителство няма 290 страници доклад, в които пише, че съм корумпиран. Дали така? Факто аз трябва да гледам сега какво пише американското правителство. Ако имате някакво такова хигиена на общуването, примерно, да. Защото... Аз ако имам хигиена общуване, няма нито един депутат да се здрави с мен. Що? Еми, защото хората казват, че всички сте кръци. Хората това казват. Ма не, не слушайте, хората това казват. И аз ако имам хигиена общуване спрямо хората, аз ще кажа, че вие всички сте кръци и няма да ви поздравявам всички. Такова обобщение, всички сте някакви, трябва да има все пак някаква фактология. За певски американци... Вие слушали сте хората какво говорят? Департамент, добре, секунда. Слушали сте хората какво говорят за депутатите? Различни хора имат различни мнения за различни... 70% от хората казват, че всички депутати са кръци, че са измамници. Без значение кой. Това казват. Значи аз тогава не трябва с никой от вас да говоря, да се ръпотискаме така. Ами не, трябва да разчитате. Вие като журналист трябва да имате обективни журналистически факти, по които да работите. И когато държавният департамент... Да правим. Когато държавният департамент, той не е хората... Не се интересува от щатите. Аз не се интересувам нито от щатите, нито от Русия. Аз не се интересувам нито от щатите, нито от Китай, нито от Турция, нито от Русия, нито от Израел. Вие ходите на протести на Израел и на Украина. Аз не ходя. На Израел нямам спомен, съм ходил. Ми ваши хора, да обясня. Тъй като нямаме доверие на българските институции, те са пленени и са под контрола част от тях на Пески. Великобритания. Айде да не са американците, държавата е Великобритания. Има доклад за... Аз не се кланям и на Великобритания. Великобритания, знаете там, Лондон, излизаха Брекзит. А, от тази, извинявайте. Кметове, работи, да. Вие се кланяте на Америка и на Англия. Аз не се кланям нито на Америка, нито на Англия, нито на Русия. Нито на Палестина. Къде сте ми видяли да се кланям на Америка или на Англия? Аз съм за България. България се развива, господин. Не съм чул за България. Ами защо тогава американците казаха това? Американското посолство ни казаха това? Обаче... Те казаха, че това са наши хора, които са одобрени от посолство. Говорихме с посолство одобрява. Аз нямам претенции, ще искам извинение от вас. Извинение не когато, аз имам диплома, аз работя това 20 години. Добре, така че искам извинение, се извинете сега. Първо ми се извините за това, което казах. Това е грозна манипулация. Какво казах? Аз имам претенции, аз нямам претенции, аз съм журналист. Ако не ми се извините... Момент. Не, вие казвате, когато сте журналист, не когато, имате претенции съм... да сте такъв. Ама, няма трябва да разчитате на факти. Няма вие казвате, че ние се кланяме на посолствата на американци и на британци. Защото вие само това казвате. Американското посолство казва това, английското казва... Няма такова нещо. Няма такова нещо. Когато кажете нещо подобно, трябва да го доказвате, че сме се кланали. Вие го казахте преди 2 минути. Че американското посолство, английското посолство, вие само се кланяте. Това какво е? Ви обясних, че правите внушение. Защо не мислите за България? Как да не мислим за България? Защо винаги трябва американското посолство да ви каже нещо? Или английския департамент, американския. Дори не съм ходил в американското посолство. Вие това казахте преди 2 минути. Не, цитирате тях. Подобно. Върнете си после записа да видите какво съм казал. Казах, че Държавният департамент на щатите има 290 страници, Певски, които пише, че е корумпиран. Добре, нека... Същото пише в британското. Окей, добре, окей. Защо не питате хората в България какво мислят? Не посолство. Чао. Хубав ден. Ето, видяхте Ивало Мирчев. Той не бил го... Не го интересува американското, английското посолство, но иначе какво пише на американците? Той се противоречи. Виждате, аз казах, приятели, той трябва да се интересува от българите. Какво мислят българите? Защото българите мислят, че депутатите ни, без значение под коя партия са, са престъпници, са подкупни, са корумпирани. Това му казах на Ивало Мирчев, така, ама то зависи кои хора. Еми 70-80% от хората мислят така и затова не гласуват. Само един бърз въпрос. Вие ли се очертавате да сте новия председател, новия стар председател на Народното събрание? Аз не мога да ви кажа, това събранието решава. Такива амбиции вие да поведете баща на дружина, както се казва. Който е влезал в тази зала, има амбиции, нали знаете. Редника влиза в армията и в джоба му генералски жезъл, така че... Защото от има такъв народ казаха, че трябва да е най-възрастният. Вчера слушах Костадин Костадинов, който каза, че може да е най-младият или най-високият. Нали зависи пък. Той малко иронизира. Физически принцип, ама
физическите принципи довеждат до качествени натрупвания. Има един такъв закон за качествените натрупвания. Така че... Има ли някакви разговори с други партии да подкрепят евентуално другата седмица? И това е ръководството. Вижи тези въпроси и не съм авторизиран да говоря. Аз сега си, моите задачи са различни, се стрема да бъда точен и коректен. Но относно правителство, нещо да издадете някаква пикантна подробност? Значи, мога да изразя лично мнение. Правителство е необходимо на страната по десетки точки показатели, за да може да се... Но освен тази необходимост има и такива качествени, неколичествени, качествени по същността си решения, които трябва да доведат до нещо различно отношение към съществуващите проблеми, към задачите, които предстоят, към решенията, които се реализират. Така че подхода е различен и е необходим, за да може да спечели доверието на хората. Айде, благодаря. Добре, значи има такъв народ със склони да има правителство, ако все пак някакви техни точки бъдат подкрепени, някакви идеи. Структурата е казала какво и как, нали? И ние до сега за 4 години, каквото сме казали, си го отстояваме. Да, добре, благодаря. Приятели, видяхте, показахме всичко най-интерес от днес. Имаше протест, след това тук интересни мнения от парламента, колкото се може повече депутати от различни парламентарни групи ви показахме. Така. Искам нещо друго да обърна внимание, където ме нападат от една страница, с кой съм се бил здрависъл, с кой съм се бил усмихнал на протеста на ДПС ново начало с Делян Пеевски. Сега се здрависах и се усмихнах и на Да България, на Ивайло Мирчев и на Божидар Божанов. Правил съм го с всички лидери политически, така че не знам дали сега от Да България и тяхната страница с колажите ще продължат да правят това, дали съм зависим или независим. Да видим дали ще правят в тяхната страница нови такива колажи, карикатури, каквото и да било. Но те сами си знаят каква е тяхната реакция, дали е нормално. Аз видяхте, попитах Ивайло Мирчев, защо не пита българите, какво мислят българите, а постоянно се кланят на американци, на англичани, на израелци, на каквито и да било посолства. Защо трябва постоянно посолство да им командва какво да правят? За мен българите са на първо място. Българите трябва да казват какво трябва да става, а не едни крадливи депутати да им определят дневния ред. Ако, приятели, ви е харесало това, което ви показваме, абонирайте се за канал, може да станете членове, да ни подкрепите, харесайте и споделете видеото.